Здравейте, машини! Днешното видео е тук при вас подкрепата на G-Round. Не знаете кои са G-Round? Спокойно! Затова аз съм тук. G-Round ви предлагат уникалната възможност всяка седмица да играете напълно безплатно селекция от ексклюзивни игри, които не може да намерите в познатите ни до сега платформи. Освен че вие напълно безплатно можете да играете тези игри, можете и да си купувате неща от G-Round отново напълно безплатно. Ама нубе, как така? За да си вземете някои от продуктите на G-Round, вие трябва да печелите така наречените G-Points, а те от своя страна се печелят като играете игрите и след това оставите една-две думи като коментар на впечатленията ви от играта или ревю. Важно е да се отбележи, че когато свалите лаунчера, не можете да сваляте няколко игри едновременно. Трябва да изчакате дадена игра да се свали, за да започне да сваляте друга. Готино, нали? Хайде сега ходете, нацъкайте линка в описанието и почнете да играете игрите в G-Round. Важно е да се отбележи, че, както казах по-рано, когато направите ревю или оставите отзив за дадена игра, получавате допълнително G-Points, така че това е доста важно, ако желаете да си вземете нещо от магазина. Това беше от мен. Хайде сега към видео. Здравейте, машини! Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което ще ви представя поредната игра от G-Round, а именно Soaring. Soaring по принцип означава The bird is soaring through the sky. В смисъл, мисля, че е някакъв бърз полет. В смисъл, устремен полет или... Бе... Soaring е... как да кажа? Изключително бързо движение във въздуха. Не знам точното значение на български. Знам как да използвам на английски, но не знам точно как да преведа на български. Но, може би, сега ще видим за какво става въпрос. Например. Не ми кажа, че ми трябва... Оу, ние сме кокошка. Не мога повярвам. Здравей, бомбон. Бомбон. Между другото, ще дигна малко. Spare plane keys. О, боже мой. А ние трябва да отидем да му вземем ключовете от планината. I love keys. I will find them. Ама... това е интересно. Някъде... Не разбрах точно кой контрол за какво е. You make the surest unit to the task. Така... Това е някакъв папагал, ние сме chicken. Z to fly. Wow. Чакай малко. Идеално. Така. Гледайте! Добре, окей, сега ще излетим до тука. И... Готово. Идеално. Избина така. Добре, окей. Вижте как се спуска. Така, safe ground is always highlighted. You can do have an over reset. Разбирам. Grab any fancy golden feathers. Разбирам. Окей. Grab any... О, боже мой. Hello. Sleeping Forest. Това е поредната игра, в която ще съкваме. О, боже мой. Това е поредната игра, в която ще съкваме. Но все пак, вие сте абонати на този канал и на вас ви е ясно какво ви очаква. Уу! Идеално. Уникално, мисля, че ще си сложа камерата горе вдясно. За да не ви преча. Много съм зла. Доп! Това не е яко, разбирате. В смисъл, не е яко така. И сега пак сме долу.
Мисля, между другото, надявам се на никой да не му дойде идея да вземе да ми подари оная игра, тето стримарите минаха преди време, оная трудната, където трябва да се качваш на някакви места. Мисля, нещо страшно е. Абсолютно по никакъв начин... Абсолютно по никакъв начин няма да мога да се оправя с нея. Как беше? Не Fall Guys, това другото. Боже мой. Да, Beautiful Day, brother. Боже мой. Оня с чука. Как се казваше играта? Ей, забравих я. Вие ще ми кажете в коментари. Почвам да полудявам. Почвам да полудявам. Какво правим тука? О, боже мой! Тая игра е като една игра. Тази игра е точно като тази игра. Не! Ноу! Чуе, това е... Оу. Така, сега какво правим? Сега трябва да... Това е играта Soaring в G-Round. Ако желаете да си счупите нервите, може да се регистрирате в G-Round с моят линк. Аз не издържам психически. Мразя такива игри. Но все пак ви показах игра, която мога да ви скъса нервите. Не мога повече. Не мога повече. Няма да има чалендж, мини играта и докато не минеш играта, няма да излезеш от вас, защото няма никога да изляза повече от нас. Пожелавам ви приятен ден, приятна вечер, когато и да гледате това видео. Линк е в описанието, да се регистрирате в G-Round. Оставете палец нагоре за видеото. Не мога да продължа повече. Ще се видим в следващото видео. Чао.